Здравейте хора! Днес ще ви обясня как да си изтеглите Need for Speed Most Wanted. Разбира се, линкът на играта ще бъде долу в описанието, както и минимални и препоръчителни изисквания. Нека започваме. Влизате там, където ви се изтеглила играта. При мен е ето тук. Маунтвате я с Daemon Tools. Тук малко трябва да изчекате. И ето и тя си излиза ето тук долу. Натискаме Setup. Yes. Next. Като 10 секунд. Next. И Install. И тя трябва да се инсталира. В момента сега ще паузирам клипа. И като се инсталира, ще го пусна отново. И така, ето, отново сме тук. Клипът, ето играта се завърши. Клипът може да продължи спокойно. Виждаме, че играта не се инсталирала. Виждаме да инсталираме тези двете неща. Но аз ги имам, затова няма да искам. Така. Ето ни е нашата игра. Сега влизаме където ни се е мантнала. Влизаме тук и виждаме този крак. Това е най-важното нещо. Трябва да го вземем. Да натиснем Open File Location. И тук да го поставим. И така, супер, играта ни вече е готова. И сега вече може много часове да си играете тази готина игра. Ако искате, моля, пишете ми, ако ви харесал клипа и съм ви помогнал, се абонирайте за мен и харесвайте клипа. Ако случайно искате на някоя друга игра, която не ви се мъче, вие да се трудите как да я инсталирате, аз да направя клип, моля напишете ми в коментарите коя да бъде тя. Хайп!